Дека да знаем да ти го направят. Аз нещо там работят. Колко време чекате да се направи? Дека на колко време ти викат туристова? Не знам, има 3 години. Идат ли гости често да го видят? Да, ставно там. Вижда го и си одат и така си я црна книга и така. Сега трябва да е по-добро. Па сега ти го направят. Вече го сега покрият да го направят, да го човечат и няма проблем да има. Како живот? Има кой си е... Има тенон... Аренти и инфразовство се живее. Па има, да, доста луѓе, тоа ми е зборот. Па живее си Живо село е. само... Не да се търсе нещо. Кой не може да работи, а кой може да се работи, паси. Со млади како стои селото? Не знам това, я много да по селото. Не знам, много имате ли сега по Италия? Што е главна занимација? Претежно сточарство? Сточарство слабо. А он от туди па се. Вече биде по-добро ту на таму, па да видиме. Ќе биде. Биде. Ще малко по-накачат продуктите, а за те смаленките пенди туса, ќе биде. Що ќе да кажеш за разлоса? Я гледам, разпадна се съживо. Почнува да се прави, дали ќе е по-добро? Не, това няма да се направи, това е само за политиката. Ама веќе се обезбедени средства, рекова. И това я не вирувам, ако го направят, тогава ќе Ви вирувам. може да домот до каране, може да биде. Ако го направят само, тогава мога да повярвам. За Разловчани иначе што е најважно да се направи друго? Сега трябва да се направи домот, трябва патя да се направи. Патя го няма никъде, мостът горе не може да замине с това. Що не трябва, все трябва. Колку жители има селото отприлика сега в момент? Колко? Па има 500 неща. Млади? Слаб. Основна занимација на луѓето? Кой се знае? Земјоделие, Земеделие, сточарство. сточарство. Друго нищо. Порака до... Порака нека си преземат озбилно, кой мисли да държи властта, нека си оправи да... Пътищата оправи и... Много вработевяните не се надаме много. Не се надаме. Таа е бил на Мешевски, а водачи на восстанието се Постојан, тој од Разловци и Димитар Попелиев од Штерерово, а Зетка Постојан за Шербешко стига, за Черно. Они са били главните водачи на восстанието. Е интересно, значи Димитар Попелиев ги преживува и двете восстания, пошто 8 години водачи на Плесницкото или Македонското восстание и само методите тука. Значи, преживува ги двете восстания и доводи да живее в село Долна Грашица, Бугарија и от природна смърт умираше в това село и това му е добро на Димитър Попелиев. Значи, Долна Грашица, Бугарија близо до Кюстендил мисля дека е това село. Това е част на македонското восстание. Не да Волошката, но македонското, он е офитно на македонско или греснешко.